Я сега ви шепвам. Виж къде са ми бутушките. Хубави ли са моите? Я да ви твоите ли са по-хубави? Да, добре, и на мен по-ми хареса да виждам. Я пак ви казвам другия ми бутушки. Хубав ли е? Да, обаче много интересни. Твоите бутушки да ги поносят за един ден. Може ли твоите бутушки? Ако не така скажи, толкова не да речем. Супер. Марио, как ли чеш? Я ви стана ми тази покой ли си очите? Гледате ли какво прави вече? Това е изненада. Ау, ето скрила. Мама си ги е скрила ми точно. Браво на мама. Чакай, че ми падна малко на метал. Страхотно на метал. Еха. А на телефона той издава ли мелодия, такова, мелодии с някакви? Как се казва? Музика има ли? Как се казва телефона, кажи? Макуин. Макуин, еха. А я покажи къде е краля. Мама не гледа, Краля вътре, ето го краля, клината по. Много той ми любим, аз на другото нещо, както не мога да го инсувам. Става само този дом, не знам как да го оправим. Да, го помисля. Мама си скрила очички, да. И аз как виж една това огледало, виж една. Я също имам два огледала. Къде сте, майко? Да видя дали сте пребрал. Напът ли? Ама да видиш ли? Страхотна. Добре. Ама вече в София ли сте? Добре. Айде, хубаво чакам. Прибрали ли сте? Пък яда, пък стрели, пък жия, пък очички. Да. Нататък на другото огледало. Еха. Супер сме. Направо такова се чуди. Я пак на металото. Я пак виждам. Я не виждам да по-лично. Или не? Не. А твоето музики са страхотни. Това лепенки ли? Я ми кажи, лепенка ли е това? Да. А я виждам тук какво има. Имаш шързове, харесвате. И сега ще ти кажа, тази голяма си стригвам царки. Я пак я виж. Виж, кажи ми, коя ще харесва. Тази черната или сивата, коя ти харесва? Тая малко и на мен тая ми е любима. Много ми е любима, да ти кажа. Защо ми равно цялото да свърша? Направо си екстра. Черно, И сега този бизон, как да го направим сега? Ако искаш да я хванеш някакси така, само тук отгоре да я изтънем. Да може да я се хващат после на опашки отзади. Ако може да порасна, да стави да порасна, но не е толкова голям. Да. И ми отзади Да може да е наш много. Не сега имаш много, ще ти сложи само. Виж, това си тя имаш много, ще ти сложи. Нещо като много. Какво си много? Направо, защото ми е ясно. Една кражба си хлопето ли? Кое? Види какво беше? Да, една кражба си, една как кражба. И това съм най-добрата си. Малко не знам, може да е малко криво, аз го пострихвах, но... Таня, учи се как трябва да подхождаме. Да. Пак ли някакъв бухук? Нещо. Запахме ли? Супер. Нещо ми няма, нали? Чакайте, обаче трябва да сложим
на метал, те така яска и сега пата мисля да не го изцапаме за малко. Само за малко. И видиш сега какво ще направим на бетончето, за да остане хубаво. Ето, че мама малко е прекалила с дължината на бетона. Много дълъг, сигурно съм. Защото вие път ще го построиш същия статък твое. Затова ли си толкова напред за те? Ама тя почти не можеше да вижда, това беше толкова дълъг. Ей, супер. Харесва ли? Не, чакай, сега още малко. Нещо само. Паднаха ли пак на вкуса? Ще дам една специална черка. Извади си ръчички. Дай ми гребенчето. Вземи тази черка. Ей така виж. Айде си гребенчето. Добре, айде аз. Ей. Айде. И на макоин ли има? Ясно. Ей, на пупата има даже. Няма това да ви ги крия. Чакайте малко тази, но ще е толкова голямо, ще не може да хване косата. Ей, и харесва ли? Ти харесва ли? Да, мамо, виждам, мамо, много хубава. Да, скривам лъчичките, скривам. Тя ще се изненадаме колко е хубава мина. Скръзна ги. Аз мисля, че няма напълно достатъчно. А тук отгоре... Какво да я правим? Как да я? Обръщаш на една страна, еластно, тия работи не търпите, нали? Абе, не сме пробвали, защото те тясно да си дърпат най-косите и аз това не я вързвам. Малко като порасне ще почна да я ги вързвам. Да, просто защото то ще влиза в очите. Чакай сега, веднага с вълшебната черка. Взимаме вълшебната черка. Опа, не се боди. Ето я. Тя е гаделичка, тя само гаделичка, няма нищо страшно. Извинете подгоре, виж колко е мега. Много лесно. Ами да, помислете обаче. Ето я. Какъв гадел имаш? Чакай, сега ще ходим да ви покажеш колко беше послушна. И да си видят новата прическа. Тате, това не си ти просто. Имам невероятно скопка, не знам само към моите не. Има ли на макуин още? Няма на макуин, на пупата има. Опа! Може да я съблечем блока, да я изпълням право и после да я облечем пак. То няма, ама и... Някак се на себе. Хей! Какво прави така? Кончето. Харесва си? Харесва си? Айде сега да покажеш на мама и на тати на още